Не се знае как сме дошли на тази земя. Земя, изпълнена с магия и опасности. Това е баща ми, кралят на Дънброх. Това са братята ми, истински дяволчета. А ето я и майка ми. Тя ръководи всеки божи ден от живота ми. Една принцеса не си слага оръжието до яденето. Мамо! Тя не чува и думичка. Представи си, че аз съм Мерида. Говори ми. Не искам да се омъжвам. Искам да съм сама, косата ми да се вее на вятъра, докато яздя. И стрелям право към залеза. Всички първородни ще се състезават за ръката на красивата девойка. Ще участвам в надпреварата за моята ръка. Да не си посмяла да стреляш пак. Какво стана с моето прекрасно момиченце? Искам магия за промяна на съдбата. Какво толкова може да стане? Това не го очаквах. От Дисни и Пиксар. Ако можехте да промените съдбата си, щяхте ли? Храбро сърце от 3 август на 3D.